Добър вечер! В понеделник, 13 август, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Приключи гратисният период за синята зона във Варна и от днес тя е платена. През тази година Варна няма да има почетен гражданин, речиха общинските съветници на извънредно заседание. Бурното вълнение причинило изтичане на мазут от потънал преди близо 100 години кораб в Созополския залив. Приключи гратисният период за синята зона във Варна и от днес тя е платена. При нарушение на автомобилите ще бъде поставено техническо средство тип скоба, а санкцията за премахването е в размер на 20 лева съгласно наредба на Общинския съвет. Само в първия ден над 30 автомобила бяха поставени скоби. След края на работното време закупчаните автомобили ще бъдат репатрирани, а собствениците им ще заплащат глобата и за скобата, и за репатрирането. Безплатното паркиране във Варна приключи в понеделник. Минималната глоба за нарушители е 20 лева. Независимо, че са платени, броят на паркоместата е ограничен, оплакват се шофьори. Би трябвало да се разширят още зони, да имам повече места за паркиране. Според мен са малко. Не достигат. Не, доволен съм, но нека се отворят още все повече места за паркиране за нормалните коли. Мисля, че са улесни трафика. Много задръсване става, много навалица. Трябва да се изчисти. Правилата за паркиране важат денонощно, а синята зона работи от 9 до 19 часа в работни дни. Неправилно паркиралите ще бъдат санкционирани с глоби от 20 до 50 лева. 200 лева струва спирането на място за хора с увреждания. От тук нататък очакваме синята зона да влезе в пълния си обем. Това е много очевидно днес сутринта. И както виждате и сега по обяд, улиците са празни. Има много свободни паркоместа за паркиране и ние предполагаме, че така ще бъде и занапред. Три са методите за плащане за почасово паркиране в синята зона, чрез мобилно приложение, SMS или в брой. Иновативното, което имаме, това е мобилното приложение за паркиране. То се изтегля от нашия интернет сайт или от, вече зависи от самия телефон, от там къде се теглят приложенията. Варна паркинг се казва. То е много по-удобно от SMS-а. Освен това позволява паркиране за интервал от 30 минути, т.е. кратно на 30 минути. Човек може да заплати паркирането в синя зона. 2603 са паркоместата в синята зона. Тя обхваща карето между булевардите Христо Ботев, Мария Луиза, 8-ми Приморски полк, Цар Освободител Приморски и улица Девня. 11 000 лева са приходите до момента от синята зона за един месец, а в понеделник до обяд те бяха около 3 000 лева, съобщи инженер Младен Иванов. През тази година Варна няма да има почетен гражданин. Това решиха общинските съветници по време на своята извънредна сесия. Няма да бъдат връчени почетни знаци за заслуги. Съветниците бяха единодушни, че трябва да бъде променена наредбата, с която се присъждат отличията. Нито една от 9-те кандидатури за почетен гражданин на Варна не беше одобрена по време на извънредната сесия на Общинския съвет. Дебати предизвикаха номинациите на Елка Нягулова и доктор Димитър Камбуров, но не беше прието предложението техните кандидатури да бъдат разгледани отделно. Това, което не мога да приема, вторият по големина град Варна, град с 5 университета, град с дворец на културата и спорта, град с фестивален и конгресен център. Град с една от най-добрите университетски болници. Футболни клубове с над 100 годишна история и спортни клубове като цяло. Да нямаме нито един достоен гражданин. Днескашните решения не могат да отменят авторитета на тези, които заслужават да бъдат почетни граждани, но не могат и да създадат все още авторитет на това звание, което е свързано с изключителния принос, под изключителен нашите предци са имали градеж. Това най-голямо отличие на града ни датира от далечната 1879 година
И до 1944 година само 9 души са били удостоявани. Това са градоначалници, руски военни, които са управлявали града. По-различна е ситуацията след 1944 до 1999 година. По памет около 60 души са през това време станали почетни граждани и разбира се след промените демократичните в България се налага един по-широк кръг на хора с различни заслуги в различни професии, но най-вече които са допринесли за града и за международното чуване за град Варна. Общинските съветници се обединиха около мнението, че трябва да бъде променена наредбата, с която се присъждат отличията. Ще направя и предложение за промяната в този статут на един следващ етап, в който да има още по-широко и консенсусно подкрепене на тези личности, които бъдат предложени и за награди Варна, и за останалите започнати награди, и за останалите отличия в този статут. Още едно нещо ще кажа, което може да не ви хареса, но тази награда, както може да бъде дарена, би трябвало да може да бъде отнета. Защото това не е само привилегия, това е и отговорност, която всеки, който я получи, трябва в обществото със своите действия да показва, че е заслужил тази награда. По време на сесията на местния парламент не бяха одобрени предложенията за носители на златен и сребърни почетни знаци за заслуги към Варна. Като нулева от гледна точка на отличия определиха последната година общинските съветници. Общата цел на България и Съединените американски щати е колективната защита на страните членки на НАТО. Около това твърдение се обединиха командирът на българските военноморски сили, контр-адмирал Митко Петев и командващият 6-ти американски флот вице-адмирал Лиза Франчети. Военните ни моряци ще участват в съвместни учения с американски ракетен разрушител, който в момента е в Черно море. С официална церемония пред щаба на военноморските сили във Варна беше посрещната вице-адмирал Лиза Франчети, която е командир на 6-ти американски флот. Вице-адмирал Франчети се срещна с командира на българските военноморски сили контр-адмирал Митко Петев, за да обсъдят двустранното сътрудничество в областта на сигурността. Особено внимание се обърнаха на възможности да продължат нашите съвместни участия в ученията, както на българските ВМС, така организирано от американската страна и в други учения на НАТО. Те участваме в учение съвместно с ракетният разрушител на 6-ти американски флот, който в момента е в Черно море. За мен е чест да бъда сред военните моряци на България, които са доказали способността си да защитават не само българския суверенитет, но и са се утвърдили като важна част от Обединените въоръжени сили на НАТО. Живеем във време, което поставя големи предизвикателства пред сигурността, но чрез изграждане и поддържане на сътрудничеството между нашите държави на оперативно и на стратегическо ниво, ние ще дадем сигнал на всеки противник, че сме готови да се защитим заедно. Вице-адмирал Лиза Франчети изтъкна значението на съвместните учения за подобряване на оперативната съвместимост между военноморските сили на двете държави. Тя отбеляза, че едно от най-важните учения в региона е БРИС, което се домакинства от българските военноморски сили. Попитана трудно ли е достигнала до високата длъжност и каква е тайната на нейния успех, вице-адмирал Франчети отговори. Моето тайно оръжие са моите моряци. През всичките тези години съм имала възможността да служа с много моряци и военнослужещи, които съм командвала, от които съм научила много. Целта ни винаги е била да бъдем един силен отбор и да изпълняваме заедно задачите и мисиите си. Другата тайна е да си обичаш работата. Вице-адмирал Лиза Франчети и контр-адмирал Митко Петев си размениха плакети в знак на доброто двустранно сътрудничество.
А бурното вълнение от началото на август е причинило изтичане на мазут от потънал преди близо 100 години кораб в Созополския залив. Разливът е с големина от почти 2 квадратни километра. Вече са поставени 450 метра заграждения и той е локализиран. Очаква се да бъде поставен още един наред бонови заграждения. Ето и подробностите. Разливът е установен около 5 мили от Созопол. Мазутът е изтекал от потъналия през 1921 година американски кораб Мопанг, който бил на вода едва година преди да удари мина. Предполага се, че в кораба е имало поне 600 тона гориво, но не се знае какво количество е останало, обяви след оперативно заседание по случая транспортния министър Ивайло Московски. Тепърва ще се търсят варианти за източване на замърсените повърхностни води. Две компании са на територията на България, които имат технологии и са респективно оборудване, които биха могли да предложат варианти за източване на този мазут и за да не допускаме съответно по-нататък, тъй като е компрометиран този съд, да се стигне до някаква по-сериозна ситуация. Опасност за екологията и туристите няма, категорично заяви Московски. Сигналът за разлива край остров Свети Иван е подаден от Михаил Заимов, който от години се занимава с подводни спортове. Последните години са така. Имаше подозрение, че кораба почва да се разпада, той все пак 100 години под водата близо. И след като приключи бурята, просто направих един оглед и видях масиран разлив. Значи разлива е над 2 квадратни километра. Взети са проби, които ще бъдат анализирани допълнително в лаборатории в Плевен и Варна. Точните размери на разлива ще бъдат установени чрез дронове. Следи се и за чистотата на плажовете, тъй като част от мазута може да бъде изхвърлен на брега. Проверяват се извънредно плажовете. На този етап не е установено замърсяване, като концесионерите са инструктирани да се почистват и да сигнализират, ако намерят по плажовете някакъв вид замърсяване. В края на тази седмица взетите от Созополския залив проби трябва да бъдат готови. Кога ще започне самото почистване на разлива, все още не е ясно. Черен се оказа уикенда за плажовете в Бургаско и край Дуранкулак. Мъртвото вълнение на морето взе 8 жертви за последните дни по Северното и Южното Черноморие. Повече от 20 са инцидентите на северния плаж Бургас само за ден, казват спасителите. Телата на три момчета изчезнали в събота в бурното море край Дуранкулак, пък бяха открити след 24-часово издирване. Три дни продължава бурното вълнение по Северното Черноморие. Във Варна и курортите край града жертви няма, но бяха спасени 10 нагълтали вода туристи, а двама са в реанимация, поляк и българин, пренебрегнали забраната да влизат в морето. Само в неделния ден на плажа на Камча спасителите извадиха от водата десетки плажуващи, за щастие удавени няма. Вълните достигаха 2-3 метра и бяха залели голяма част от брега. Въпреки забраната на спасителите и забранителния червен флаг, във водата хора не липсваха, дори деца. Мъртвото вълнение е започнало още от първия ден на август. Морето буквално се обърнало. Огромни подводни ями на дъното дърпат навътре къпещите се. Хората не изпълняват нашите указания, въпреки че ги призоваваме на червен флаг да не се къпят, но ние на сила не можем да ги вадим. И ги призовавам да бъдат бдителни и при нужда да не се срамуват, а да викат за помощ колкото сила имат. Това е сигурен начин да ги забележим. Добре, спазвате ли днес? Казват, че не трябва да се влиза в морето, защото има такива подводни бухти. Защото има мъртво течение, да. И морето отнася много жертви. Не знам, мисля, че е това. А спазвате ли инструкциите на спасителите? Да. Да. По принцип спазвате ли ги, когато идвате на плаж? Гледате ли флаговата сигнализация? Да. Винаги ли правите така? Ами, да. Щом има нещо, което трябва да се спазва, значи... Според спасителите, през август морето може да остане опасно седмица и повече, но туристите са нетърпеливи и мнозина пренебрегват забраната да се къпят. Затова, за да и се избегнат инциденти, спасителите призовават да спазваме техните инструкции. Три жени са пострадали в катастрофа на автомагистрала Хемус. Инцидентът е станал тази сутрин около 7 часа сутринта на разклона между селата Неофитерилски и Габърница. Ранените са транспортирани от екип на спешна помощ в болница Света Анна. Няма опасност за живота им. Заради происшествието движението беше ограничено в района само в едната пътна лента.
Задължителната застраховка гражданска отговорност за автомобила е скочила с 50% за последната година. Най-ощетени са собствениците на моторни превозни средства с регистрация в големите градове и младите шофьори. През тази година за първи път има по-значително поскъпване на задължителната застраховка гражданска отговорност. При опитните шофьори е между 25 и 30%. С 50% повече обаче или 270 лева ще платят за полицата собствениците на възраст под 25 години на най-масовите автомобили с до 1300 кубика обем на двигателя. С 15 лева по-малко шофьор от по-малък град. С 80 лева пада цената, ако собственикът на колата е на възраст 35 години. Три са основните фактори, които влияят на цената на гражданската отговорност. На първо място е възрастта на водача, следвана от обема на двигателя на колата и мястото на регистрация и годините на возилото, като при промяна на всяка от тях се мени и цената. По-голям мотор и по-стар автомобил я повишават. Според експерти, застраховката ще продължи да поскъпва. Според доклад на Комисията за финансов надзор, техническият резултат от застраховката гражданска отговорност за миналата година е отрицателен. А това означава, че платените от водачите им премии не покриват разходите на застрахователните компании по обслужване на дейността. Близо 6300 нарушения за превишена скорост са констатирали от пътна полиция само през почивните дни в страната. В рамките на операцията за контрол по основните пътни направления са проверени 6636 автомобила и 7535 водачи и пътници. На 245 шофьори са издадени заповеди за принудителни административни мерки, а на 78 са отнети свидетелствата за управление на МПС поради неплатени глоби. Служителите на реда са издали близо 4000 фиша и 1024 акта за установени административни нарушения, а на място са връчени още 462 електронни фиша. Към новините от света, турският президент Реджеп Тайип Ердоган заяви, че една силна страна трябва да е подготвена за всяка вероятност в името на това да осигури траен мир. Тайната на успеха на държавите се крие в готовността им за война по всяко време, ако те желаят мир. Ние сме готови с всичко, с което разполагаме, заяви Ердоган на конференция на посланниците в Анкара. Още новини от света вижте в следващата хроника. Най-малко 266 души потърсиха лекарска помощ, след като дървена платформа рухна снощи по време на концерт в испанското крайморско градче Виго. Повечето хора са пострадали леко, разминали са се само с контузии. Петима са по-сериозно ранени с чупвания или черепни травми. Изградената на морския бряг платформа е била 30 метра дълга и 10 широка и според кмета на града Абел Кабаеро явно е била претоварена. По сведения на очевидци, в настъпилата паника хора са скачали морето, за да се спасят. Водолази търсят за жертви и във водата. Трета вечер на антиправителствени протести в Румъния, хиляди излязоха по улиците на няколко големи града на страната с искания за оставката на правителството. До насилие този път не се стигна. Европейският комисар по правосъдието Вера Юрова призова румънското правителство да преразгледа приетите неотдавна законодателни мерки, които доведоха до масовите протести. Според хората, те са в интерес на корумпирани политици. Само в Букурещ около 10 000 души се събраха на площад Виктория. Актьорът Идрис Елба, за когото се заговори, че ще се превъплати в ролята на Джеймс Бонд, подхрани слуховете в Твитър. Там той написа «Името ми е Елба, Идрис Елба», заимствайки култовата реплика на Бонд. Британският екранен любимец, чието баща е от Сиера Леоне, а майка му от Гана, често се споменава с едно бъдещо чернокожо преоплащение на култовия агент. През 2015 година един от Бонд актьорите Пиърс Броснан пръв спомена, че ролята трябва да бъде поверена и на някой известен чернокож актьор. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 19 часа започват спортните новини. От мен и от целият екип хубава и приятна вечер.